по списъка. Насочва се за рекомпресионна терапия. Но условностите бяха до тук. Като отчете всички фактори, капитан първи ранг Андреев даде заповед за подвеждане на водещата проволка и на поддържащите въжета на Макен. Двамата оператори на звънеца, капитан лейтенант Даниел Тодоров и мичман Смилен Ташков, действаха уверено и прецизно. Почна обирането на водещата проволка и водолазния звънец пое към дъното, където го очакваха подводничарите от Слава. Всички товарно-разтоварни операции бяха ръководени от главния боцман на Протео, офицерски кандидат Стоян Иванов. Целият маршрут бе засниман от две позиции – от закрепения неподвижно върху подводницата подводен робот и от водолаз с апаратура Кирби Морган, осигурена също безвъзмездно от фирмата Хидроремонт ИГ, с управител капитан трети ранг от резерва Иван Генов. Така щабът на учението получаваше реалната картина на предвижването на спасителния апарат и на стиковането му към комиксовата площадка на Слава и на отделянето му от корпуса на подводницата до показването му на повърхността. Тази процедура с стиковането и отделянето, както и с преминаването на подводничарите от Слава в Макен, бе отработвана в брегови условия. Разликата обаче сега с аналогичната ситуация бе голяма. На първо място непрекъснатото клатене на звънеца от мъртвото вълнение. На второ място неизбежното подводно течение, което затрудняваше подхождането точно към комиксовата площадка на подводницата, от която пък изхвърлят няколкото тона морска вода от така наречения междинен отсек, за да се получи ефектът на виндузата. В този междинен отсек могат да се разположат до 4 подводничари, които след това да се прехвърлят в Макен. След осъществяването на окончателното скачване, двамата оператори на звънеца преминаха от горния в долния отсек на Макен, извършиха допълнително талрепно укрепване, откачиха водещата проволка, която бе вързана за аварийния люк на подводницата и вече щеше да пречи на по-нататъчната дейност, и влязоха във връзка с подводничарите. Скачването на спасителния звънец Макен с подводницата наподобява аналогичните действия в космическото пространство. И тук, в света на мълчанието, се изискват бързина, ловкост, съобразителност и съзнанието, че от твоите действия зависи съдбата и живота на други. От подводницата предприеха действия за отваряне на аварийния люк. Определените за спасяване преминаха в междинния отсек и скоро осъществиха визуална връзка с операторите на звънеца. Преминаха от междинния отсек в Макен и след това от подводницата затвориха люка на здравия корпус, като подадоха сигнал, че изплаването на звънеца може да започне. Вече можеше да се разхерметизира виндузата, а звънецът започна да изхвърля баласт и да се изкачва като асансьор нагоре към повърхността. След като изплава окончателно, група с моторен катер тип Зодиак го взе на абордаж и го подведе към крана на Протео,
уверено управляван от мичман Славчо Славов. Преди това обаче матрос Найден Недев от водолазната група на Протео прояви умение на истински еквилибрист, за да се задържи на малката палуба на звънеца и да изпълни всички задължителни швартови дейности. Старшина първа степен Николай Христов и старшина втора степен Велико Петров дадоха всичко от себе си, за да може Зодиакът да осъществи необходимите маневри при приемането и прехвърлянето на военните моряци. Едва след осъществяването на стабилно захващане бе отворен горния клюк на спасителния звънец и от него се показа заместник командващия военноморските сили контрадмирал Пламен Манушев, който успешно бе изведен от потопената подводница на повърхността. Зодиакът прие спасените и ги отведе до Протео. Първата самостоятелно аварийно-спасителна операция от този род в нашите военноморски сили бе факт. Всички на борда на Протео шумно аплодираха успеха и на мачтата на Протео бе издигнат двузвездния адмиралски флаг. Успехът е гаранция на възможностите на аварийно-спасителния отряд и на екипажа на Протео, че може да изпълнява целият спектър от задачите, поставени от командването на военноморската база и от командването на военноморските сили. След това учение екипажът на Слава може още по-уверено да изпълнява своите задължения към националната ни сигурност на море, въпреки преклонната възраст на подводницата. А аварийно-спасителният отряд на военноморска база Варна може да мисли и за изпълнение на други подобни задачи в региона на Черно море. Капитан първи ранг Емил Евтимов вече знае, че може да разчита на силите и от двата дивизиона от базата в критични ситуации. По време на това учение той изпълняваше и длъжността командир на военноморска база Варна и критериите му за оценка на постигнатото бяха наистина безкомпромисни. Капитан първи ранг Коста Андреев още веднъж се убеди, че в аварийно-спасителния отряд има професионалисти, които заслужават не само добра дума за службата си, но и още по-големи усилия за осигуряването им с още по-модерна техника за действия под вода. Няма нека провока. Сега ще оберат. Сега ще оберат и ще я дадат пака за пак. Пред него има цека. Добре. Ей така. Започнахме този наш разказ с подводничарското уравнение за броя на потапянията и изплаванията. Вероятно сте чували и за равния брой на излитанията и кацанията при авиаторите. Това, което със сигурност може да се каже и за двете уравнения е, че те се подчиняват на една и съща аксиома. На границите между две стихии професионализмът е невъзможен без да бъде умножен с мъжеството и готовността да се изправиш пред непредсказуемите обстоятелства. И ако ни е позволена една малка игра на думи, учебното спасяване на подводницата Слава заслужено прослави и спасителите, и подводничарите.